this year. А сега включваме Ясен Дераков от Dolby Theater в Лос-Анджелис. Ясен, здравей, чуваш ли ни? Здравейте, Лора и Галя. Ще вземе ли Леонардо Ди Каприо Оскар след всички тия хубави филми, които изигра? Той трябваше да го вземе още преди години с първия си филм. Защото го е Гилбърт Грейп, нали? Заслужава да спечели. Абсолютно, това е първата му номинация. Тази година е шестата номинация за Леонардо Ди Каприо и той определено заслужава да спечели. Но аз лично не мисля, че това ще се случи, защото няма значение какви филми си играл преди това. Важно е с какъв филм си номиниран тази година. Въпреки че академията и членовете на академията са абсолютно непредсказуеми, но това, което видяхме през последните две години, специално е, че на тях въобще не им пука от общественото мнение. Не случайно и тази година, както и миналата година, всички номинирани в категориите за актьори са бели и въпреки скандала миналата година, това нямаше значение. Направиха го още веднъж и сега. Така че моята лична прогноза е, че Еди Редмей ще повтори победата си от миналата година и за втора поредна година ще спечели Оскар в категорията за най-добър актьор. Нещо, което мнозина фенове на Леонардо Ди Каприо не иска да чуят, но мисля, че точно това ще се случи с него и тази година. Казва, че това са едни от най-предвидимите Оскари, вярно ли? О, не. Това е една от най-оспорваните години в историята на Оскарите въобще. Много силни претенденти. Само да погледнем категорията за филм. Това филмът с най-много номинации е Завръщането 12 на брой, но академията и членовете на академията понякога гласуват за друг тип филми и в тази категория очакваме много тежък сблъсък между Spotlight и Големият залог. Според мен един от тези двата филма е по-вероятно да спечели статуетката за най-добър филм, противно на очакванията на мнозинството, но пък режисьорът Алехандро Иньиньито на Завръщането би трябвало да спечели за най-добър режисьор за Завръщането. Това ще бъде поредна статуетка за Иньарито. Мисля, че четвърта поред за него. То определено заслужава. Така че очакваме изненади. Това ще бъде според мен церемонията с най-големите изненади. Тези филми които и актьори, които очакваме да спечелят и това, което всъщност ще се случи тук зад мен в Dolby Theater. Както виждате, малко след 6 сутринта вече започват да пристигат определено групи фенове, които са спечелили по някакъв начин възможност да присъстват на червения килим. Това всъщност е входа на Dolby Theater, но нека да ви покажа откъде ще влязат звездите. Ето това е входът на червения килим, там в дъното, след което те ще минат по целия червен килим, който де-факто представлява една улица тук в Холивуд. Ще минат покрай журналистите. Вижте колко малко място има в тези стендъп позиции. Буквално сме рамо за рамо, няма нищо бляскаво в седенето на тези стендъп позиции и човек определено трябва да бъде много слаб, за да може да се вмести. Като стана въпрос за слаб, звездите насияли през последните седмици, за да могат да влязат в роклите си и след края на церемонията те отиват заедно на бала на губернатора на академията, където готвачът Волфганг Пук е подготвил над 12 000 малки ястия във формата, повечето от тях във формата на статуетките Оскар, за да могат в крайна сметка да си удъхнат и да хапнат на спокойствие. Имаше един скандал, който така разтърси тези награди. Обикновено всяка година подаряват на звездите една кошница с известни марки, които искат да впечатлят, нали, бизнеса. Какво се случи с тази кошница? Имаше една драма. Разкажи ни за нея. Точно така, тази година кошницата е на стойност рекордните 233 000 долара. Така че буквално всеки печели тази година, макар че актьорите трябва да платят данък върху стойността на тази кошница. Една награда вътре, един подарък вътре, екскурзия за около 76 000 долара до Израел, предизвика международен скандал между Палестина и Израел. Представители на палестинските власти поискаха актьорите да отхвърлят и да откажат да приемат тази кошница и екскурзията до Израел, защото смятат, че Израел е държава, която нарушава техните права. Разбира се, все още нямаме почти никаква реакция от актьорите, защото в Холивуд доминират освен белите възрастни мъже, каквато е по-голямата част от членовете на академията и много от тях са евреи, така че това за сега остава скандал по вестниците. И другият скандал тази година, за втора поредна година, дали академията почита достатъчно заслугите на чернокожите и на латино актьорите, защото защото тази година и миналата година всички в актьорската категория, в актьорските категории са бели. И не само това, ново проучване на университета в Южна Калифорния показва, че само около 28% от героите в филмите, които те са проучили, са не бели.
само 28%, едва 2% са гей или транссексуални, а съотношението при героите мъже жени е 2:1. Идеята е да стане обратното. В смисъл, много гейове и афроамериканци и всякакви хора, да виждаме. Ако се замислите, тази година в номинациите, всъщност темите за специално за гея, за транссексуалните присъстват и в Керел филма, и в момичето от Дания, който е по-истински случай за първият мъж, който си сменя пол. Така че определено се вижда разчупване. Може би най-големият проблем тук е, че цветнокожите смятат, че не получават достатъчно възможности още в началото на процеса, когато се измислят и се създават филмите, че проблемите, които касаят тяхната общност, не са засегнати във филмите при тяхното създаване и това всъщност е, да, че и заради това няма и номинирани. Да, дълъг ден те чака, ясене, дръж се. И да питаш Леонардо Ди Каприо от мен. 4 часа ще прекараме в тези. Какво да направя на Леонардо Ди Каприо от те? Да го пипнеш само. Окей. Ани Цол викаше телефонния номер и автограф от Робърт Де Ниро. За вас, Леонардо Ди Каприо. А, така, да. Идеално. Добре, ясен Дараков, 6 часа сутринта при него, но в добро настроение от Dolby Theater в Лос-Анджелес преди 88-та церемония по връчването на Оскарите. Вие останете с нас след малко, след минути. Ни предстои един много интересен разговор с човек, който определено знае какво се случва в задкулисието, тъй като е бил и в разузнаването. Един генерал ни гостува. До края на комбина остава да видите... Маските падат, говори генерал Бриго Аспарухов. Един премиер, една метла и чистачките на летище София. Вътрешен човек. Бившият депутат на ДПС Гюнайс Ефер за пътя от парламента до съдебната зала. Стоянка Мутафова за едно диво момиче на 94. Ебе, вижте, всичките мъже, за които съм била, с които съм била, са били много влюбени в мен. Без да съм била красавица, имах хубаво добро самочувствие на живота.